падна Здравейте вече. хора, днес ще играем Fortnite. Четвърта част на играем с предизвикателство. Марто, кажи здравей на хората. Здрасти, здрасти. Понеже не можахме малко да направим от началото директно видеото, го почваме от тук. И затова просто директно започваме и ще се върнем, когато имаме патроните, оръжията и абсолютно всичко за Skybase. Ето ни хора, готови сме с всичките материали. Почти с всичките материали, остава ни много малко от желязото, но все пак няма да се трудим 3 часа за да събираме материали. Имаме всичко, което ни трябва, освен желязото. Но и което не е най-добре. Така, такова. Почваме с Skybase по-назад. Ето какво ще направим. Опа! Хора. О, так ще. Ето при мен е имало човек. О, легендари снайпер, аз го вземам. Дай го. Мерси. Тая помпа я фърляме вътре и ще взема метки. Окей. Ара, го почваме. Ено там. Да, оттам къде сме го почнали, оттам го продължаваме. Само да трябва да се завъртим, защото не отиваме към това. Давай, ще се завъртим спокойно. Това не го гледай. Не го мисли. Ти имаш ли някакъв материал? 500 дърво и 251 камък. Билдиш отгоре. Да, браво. Я да гледам, има ли някой човек. Аз поне не виждам никой от тук. Аз сега се връщам. Добре, хора, аз ще разглеждам за... Окей, долу не мисля да го оставям. Нека ли, че това е Skybase? Аз съм отново тук. Окей, Марто. Хайде да продължаваме, защото зоната идва. Там имаше хора, ама реших да не ги стрелям, за да ни пидат Skybase-а. Давай, не тъй. Окей, дали ще уиннем играта? Аз ще галя кучето ти. О, убих някакъв. О, видях още един е там. Дървото. Давай, аз го виждам. Това не го направих аз. А имаш ли патрони за снайпер? Не. Пак. Аз съм джип. Аз имам 6-7 патрона. Аз съм. И то много тежко ми трябва, затова отивам да го отпутна. О, не, той е снайперка. Не. Не, че имам сигурно е най-добрия на света, но пак. Разбах. Повярвам ми, имам не най-добрия света. Знам, твоя е.
Връщам се думите назад. Окей, виждам тях. Добре, да живее тази катана, брат. Окей, този Skybase трябва да го почнем. Стати се. Не. Биго. Чакай, той я беше бос. Аз се чудя защо като го цели в главата един път умря. Ами за съжаление обаче предизвикателството ми свършва тук. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате това видео. Чао!